Здравейте, уважаеми зрители! Започват бизнес новините по Агро ТВ с мен Косара Тролева. Акцентите днес. Когато работната ръка липсва, в действие влизат здравите машини. На фокус – сигурност, стабилност и високи добиви с нова генетика при царевицата и слънчогледа. И още – японски трактори в лозарството. Останете с нас. Започваме сега. Радвам се, че имам надеждни партньори, с които мога да работя. Това каза един от големите гроздопроизводители в района на Монтана – Даниел Ангелов. За последната година потомственият лозар е закупил от дилъра на официалния представител на марката Кубота у нас – Агро КГ-7 трактора, окомплектовани с прикачен инвентар. За лоялността си към японския бранд той получи ново РТВ. Това са партньори, с които работя вече втора година и се радвам, че намерих правилните фирми, с които да работя, което е облекчение за нашата работа, за всички земеделци. Удоволствие да имам такива партньори. Надявам се съвместната ни работа да продължава още дълги години и да се радваме на успехи от съвместната ни дейност. Собственик на фирма Агротранс Монтана, собственик съм на лозови масиви в село Безденица, близо 2000 декара. Правиме винарска изба в момента и изцяло сме акцентирани върху гроздопроизводството и винарство. Работих назад във времето с почти всички други фирми и опита ми показа, че най-надежната техника е Кубота. Дългия сервиз, коректното обслужване, изключително здравата техника, изключително съвременно направена и удобна за работа. Не се изисква много голяма квалификация от трактористите, което е проблем за всички колеги да се намерят квалифицирани кадри. Удобна за работа, надежна, с най-големия период на гаранция от всички машини, които има на територията на България. Това за нас, производителите, е много важно. Надявам се нашата съвместна работа да продължи още много дълги години. С помощта на Кубота и на прикачните инвентари и на сервиза, който Наско ми подсигурява, се работи с лекота. Кубота България и дилърът за района на Видин, Враца и Монтана подариха на Даниел Ангелов многофункционално превозно средство РТВ. Качествена храна за всяко растение за продължителен период от време. Портфолиото на Fertinagro България обхваща над 300 продукта за прецизно хранене на растенията, започвено и листно приложение. Здравейте, казвам се Асен Дюлов и съм технически директор в Fertinagro България. При почвеното приложение сме заложили използването на два продукта. Първият от тях е Renovation for Erza. Това е високотехнологично НПК, което в комбинация с микроелементите и всички водещи патентовани технологии на нашата компания осигурява много добър старт и последващо развитие на царевичните растения. Азотното хранене сме заложили на продукта Duramon NitroZinc. Той е с много високо съдържание на азот, който е защитен отново от патентованата технология Duramon. Тя модифицира по химичен път азота и във всяка една гранула той остава достъпен в период до 4 месеца в почвата и така растенията могат да бъдат сигурни, че ще има налични хранителни вещества във всеки един етап от тяхното развитие. Освен азот, в Duramon NitroZinc също така имаме магнезий, сяра и цинк. При листните продукти сме заложили на приложението на биостимуланта Ефисол Суперби. Това е един от водещите продукти въобще в света с изключително високо съдържание на свободни, напълно усвоими аминокиселини. Аминокиселините осигуряват енергия в всяка една от фазите от развитие на растенията. Също така имат защитни свойства и като цяло стимулират развитието на растенията. Другия продукт, който сме използвали, е микрокеламин Зиман. Това е коректор на дефицит на цинк и манган в комбинация с аминокиселини.
Отново имаме приложени аминокиселини, които играят ролята на хелат и запазват достъпни микроелементите в много продължителен период от време. Третия продукт, който сме използвали, е фолитоп аминонитро. Той е МПК формулация за лисно приложение в комбинация с микроелементи и отново аминокиселини. При технологията за слънчоглед отново използвахме продукти, които са за почвено приложение и за лисно приложение. При гранулираните продукти за почвено приложение използвахме МПК формулацията DuraSop Elite. Това е формулация с високо съдържание на калий, сяра и микроелементи, които осигуряват отново бързия старт и развитие на слънчогледа. При окопаването приложихме отново продукта DuraMon NitroZinc с високо съдържание на защитен азот с патентованата от нас технология DuraMon. При лисното приложение заложихме на три продукта. Първият от тях е течния биостимулант аминовид Vigorion, който е с високо съдържание на аминокиселини и органична материя. Той има антистресово действие и е насочено към осигуряване на нужната енергия за растенията в критични за тях фази. Следващия продукт, който използвахме, е микрокеламин бор молибден. Това е коректор на дефицит на бор и молибден в комбинация с аминокиселини. Приложен е във фаза бутонизация. Третия продукт, който използвахме, е МПК формулацията Фолитоп Аминокоалиум с високо съдържание на калий. Портфолиото на Фертинагро България обхваща над 300 продукта за прецизно хранене на растенията, започвано и лисно приложение. От сеитбата до жътвата, италианската селекция при пшеницата показва лидерски качества. Да видим защо си заслужава да я изберете за новия стопански сезон. Прочетох за новите сортове, които Манара предлага на българския пазар и пожелах да ги изпробвам. Това разказа производителят от Великотърновското село Овча могила Колю Колев по време на среща в края на 2021 година. На Манара всъщност имам и на опитно поле, трите сорта съм ги поставил. Тук има два сорта, това са Катуло и Набуко, които са съответно, това поле е 60 декара, като около 40 декара е Катуло и 20 декара Набуко, като останалата част е насята на друго поле. Тук, където се намираме, има една разделителна ивица, в която се виждат двата сорта. В момента са в добро състояние, в фаза първи-трети лист. Аз съм привържен на по-късната сеитба и да може да се използва и промяната на климата, тъй като при нас доста вече са топли, не е както преди 30 години да речем. Посева е в добро състояние, да се надяваме, че ще издържи. Посевите посрещат зимата в много добро състояние, въпреки късната сеитба. През месец май във фаза цъфтеж отново сме на полето при земеделеца Колю Колев. Растенията са здрави, изравнени и сравнително ниски, което е добре за нашия регион, тъй като по-малко биха полегнали от някакви бурни ветрове. При поръчителната седмена норма, съгласно технологията на отглеждане, е от порядъка на 450-490 семена на квадратен метър, или това прави около 21-23 кг. На жътва резултатите са впечатляващи. През есента на 2021 година земеделската кооперация в село Самоводене засия на производствен парцел от 170 декара Катуло от сортовата листа на Манара Груп. Най-интересното беше от всичките останали сортове, които сеяме, той покълна най-масово и най-добре от начало се разви. Като силен старт, като посев, дружно, това, че дружно поникна. Спрямо другите най-дружно поникна. При есента беше по-суха и в последствие валежите. Добре се прояви с поникването. Благоприятно се развива, добре в развитие е добре, братила е добре. Изглежда перфектно, на време засята, наторена, братила разкошно. И в момента изглежда слята повърхност, готова за предизвикателства към висок добив. Месеци след успешния старт, в
впечатляващи резултати от жътвата на пшеница от Катулу, от портфолиото на Манара Груп в село Самоводене. Катулу е ранна усилеста мека пшеница, подходяща за производство на бисквити и хляб. Високопродуктивна, с устойчивост на студ и полягане. Толерантна на брашна стъмана, фузариум, септория и видовете ръжди. На 400 декара е заложен посева. Виждаме прекрасни полета, прекрасно изхранена пшеница. Виждате зърното колко е добре изхранено, добра стъкловидност. Като е хлебна пшеница, но стандартна хлебна пшеница, т.е. тук гоним добив. Протеините са около 12-12,5. Виждате, то тежи всъщност. Виждате колко прекрасно изглежда пшеницата. Стройна, изправена, гъст посев, класовете са направо красиви. Преброихме 60-62 зърна в клас. В района на Самоводене са заложени още два сорта пшеница на Манара Груп – Набуко и Каронте. Всеки един от тези три сорта има своите предимства, в зависимост от това какво целим да получим от пшеницата, която отглеждаме на нашите полета. Ако целим просто добив, няма значение какво качество, може би това е сортът Катулу. Ако гоним, да кажем, по-добри показатели към производство на хляб, трябва да се насочим към Каронте. Това е безусилеста мека пшеница от нашето портфолио, която е нашата изненада, защото за момента мога да кажа, че не само тук в района, но и в цялата страна изглежда най-красив посева, просто отрязан като с ножица подравнен. Много красива пшеница, пълни класове. Тук очакваме протеини около 14 при Каронте и вече силната пшеница от трите, това е Набуко. Набуко е средно-ранна, зимна, мека, усилеста пшеница. Нов, високопродуктивен и технологичен сорт с ясно изразени предимства по отношение на добив и качество на зърното. Мисля, че и трите сорта могат да намерят своето приложение в стопанствата на българските земеделски производители. Пилотна е годината, за първа година женем тези сортове. Имахме вече среща с селекционера да увеличим портфолиото, защото видяхме много нови пшеници, които заслужават да им обърнем внимание и да ги тестваме и по нашите полета. Пшениците на Манара Груп се предлагат у нас от фирма Сембодия Семена. Време за рапица с Суфле Агро България. Компанията представи пред земеделски производители в село Гишаново на полевата платформа Дни на полето портфолиото си при маслодайната култура. Четвърта поредна успешна година за хибридите рапица на Суфле Сидс. Генетиката доказва стабилност при няколко неблагоприятни години за отглеждане на културата в страната. Бързият старт през есента подсигурява успешно презимуване на хибридите с отличен фитосанитарен профил. Хибридите, притежаващи ген против разпукване на шушулката, дават допълнително спокойствие при жътва. Здравейте, аз съм Искрен Озунов, агроексперт в Суфле Агро България. В нашото портфолио имаме 4 конвенционални хибрида рапица, като 3 от тях вече са утвърдени по родните полета. Това са хибридите Addition, Estelia и Olympico. Estelia е изключително високо добивен хибрид, средно ранен, предназначен за земеделци, които искат да постигнат високи добиви. По време на вегетация се адаптира много бързо към сушави условия. Addition е средно ранен хибрид с бърз темп на растеж. Това е вторият с най-висок добив от всички ново регистрирани хибриди. Addition е силно устойчив към жълта вироза, фома и разпукване на шушулките. Майами – още един хибрид с отлични характеристики, приспособим към трудни климатични условия. Предпочитан хибрид заедно с Estelia на земеделците в черноморските райони. Тази година сме заложили също един нов хибрид, който вече се доказа по опитните полета. Това е хибрида Дрон, който също както Addition има устойчивост генетична на жълта вириоза, също така висока толерантност към патогени. Хибридите са средноранни, с висока устойчивост на разпукване на шушулките. С новия си хибрид Дрон очакваме да надградим вече постигнатите през предходните години високи резултати.
искам да допълня за нашия нов хибрид Rapid Drone. Тази година на опитно поле в село Каменар при Черноморско зърно постигнахме добив от 464 кг. Като в времето нашите хибриди са постигали при по-благоприятни условия добиви над 500. Доволни земеделци споделят добиви от Addition, Drone, Estelia, Miami от 350 кг до 464 кг тази година. Потенциалът на хибридите стига до 550 кг от декар. Резултати доказани на полето на Иван Сагов в село Пъстрен, Стара Загора. Аз съм Арно Майо и съм продуктов менеджер в Суфле Агро България. Сортовата ни селекция е подлагана на много изпитвания в България, като това ни позволява да гарантираме на земеделските производители добра ефективност. Освен семена, продаваме и продукти за подобряване на плодородието на почвата, както и фитосанитарни препарати с цел подобряване на добива и повишаване на печалбите на земеделските производители. Суфле Seeds гарантира качествено заготвени семена, фабрично третирани с фунгицид и инсектицид във Франция. Всяка торба съдържа перфектно калибровани семена, които са преминали през няколко независими анализа на качеството, преди да стигнат до полето. Земеделците тази година могат да се възползват от програма Бонус Рапица с отстъпки 25 лева за всяка закупена торба. Дисковите брани Пьотингер са максимално гъвкави при работа и изключително издържливи. Към тях се насочват фермери с сериозни инвестиционни намерения, стремеж към стабилност, ниски производствени разходи и максимална печалба. Здравейте! Казвам се Християн Христов и съм търговски представител на фирма Бул Агро Машини за регион Плевен и Ловеч. Ще ви представя един от топ продуктите на австрийския производител на инвентар Пьотингер, а именно дискова брана TerraDisc 8001T. Машината е подходяща за трактори от 350 до 450 конски сили и като основни характеристики можем да наблегнем на 8 метровия работен захват в комбинация с 580 мм дискове, които контактуват с гредата на гумени опорни тампони. Също така и притъпваш тежък тип валяк. Работната дълбочина на самата машина се прави изключително лесно посредством дистанционни втулки, които са разположени на бутилките, които държат валяка, и на предните опорни колелета. Дистанционните втулки трябва да са абсолютно еднакъв брой на всички бутилки, включително и на опорните колелета, за да имаме една правилна работна дълбочина на самата машина. 8 и 10 метровите брани на фирма Пьотингер имат една основна разлика с техните по-малки братия, размер от 4 до 6 метра. Това е така наречения изнесен теглич, дълго рамо на твърд теглич. Това се прави, за да може самата машина при разтварянето ѝ да изнесе тежестта на браната, съответно и напрежението от навесната система на трактора. Това е един от големите плюсове, понеже самата брана се отваря на два етапа. Един път се разпъват вертикално крилата, един път вече падат хоризонтално назад, посредством тази голяма бутилка. При това нещо напрежението се измества от тук нататък и не товари самата машина. Основните предимства на дисковата брана Пьотингер са така наречения двойна планка, която контактува посредством тампоните за върху гредата. При основните конкуренти на марката това нещо е направено на две. Всяка планка държи по един диск и един стълбец. Но тук се получава един голям проблем. При охлабване, при интензивна работа и охлабване на самите тампони, самият диск почва да губи агресивност, защото той постоянно почва да се криви наляво-надясно. При Пьотингер това нещо е избегнато, като е сложена доста по-голяма планка, доста по-дълъг тампон и държи два стълбеца едновременно. При по-тежки условия и по-интензивна работа, тук имаме доста по-малко отклонение и доста по-малко нарушаване на ъгъла на работа на самата брана, което е големия плюс. Друг основен плюс и характеристика на браните Пьотингер са така наречените хидроазотни акумулатори, които в комбинация с двете двойки предни опорни колелета правят едно безкомпромисно копиране на терена в положително и в отрицателна величина. Тези акумулатори придават допълнителен натиск върху бутилките на крилата, тези двете, които са, и задържат самите крила в земята при работа на самата машина. Оттам нататък, при
при работа с нея, дълбочината на работа с машината е абсолютно еднаква по цялата дължина на браната. От средата до краищата. Работният завой в края на полето се прави единствено на валяците. Дига се дисковата секция, прави се осморката и след това отново се пускат дисковете на земята. Това е предимството на дисковите брани Пьотингер. Не се пуска колесар, няма трудности и така нататък. Лагерите са направени така, че да издържат на това натоварване, няма никакъв проблем с тях. Машината е подходяща за изключително за трудни и тежки условия. Както са последните няколко години в България, изключителна суша, всеки знае, които заедно с двугодишната гаранция, предоставена от Пьотингер и Bull Agro машини, изграждат едно изключително доверие в нашите клиенти. Поради тежките условия от 5-6 години се наложи преди 3 години да се купим и ние, за да можем да обработваме есенно време нивите в сушата. Доста добре се представя, лесна за регулиране за дълбочината и съответно и здрава. В момента тя е на трети сезон, обработила около 40 000 декара до сега. Нямаме никакви забележки, нямаме никакви ремонти до сега, не сме подменяли никакви части, нито по гаранция, нито извън гаранционно. Абсолютно безотказно работи. Последните 3 години сушата беше доста голяма. Другите брани, дискови брани, просто не можеха да влезат в почвата, да почват да обработват. Се наложи да купим тази тежка брана, която за нея ни представлява трудност. За тази дискова брана разбрахме от колеги, които я ползвах 2 години преди ние да се закупим. Просто това, което сме виждали на полето, на подтикна да направим сделката с Bull Agro машини. Хубаво се забиват дисковите в почвата, добре миксират и подравняват терена, като не остава място, което да не е обработено. За обработените 40 000 декара, които дисковата брана е минала, съм много доволен и бих заложил на втора такава след време и го препоръчвам на колегите. Ако проявявате интерес към закупуването на такъв тип машина за вашето стопанство, не се поколебайте да се обърнете към компетентното мнение на нашите търговски представители в цялата страна. Вие гледахте бизнес новините на Агро ТВ, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер. Бъдете здрави!